покажа начини, по които не трябва да минавате и начини, по които трябва. Първият начин, сега ще ви покажа как не трябва да го минавате. Естествено, попаднете. Как не трябва да го минавате, ето. Как не трябва. Сега да умра. И сега как трябва да го минете, да ви е по-лесно. В папа ще вписа. След като ви подгони. И ей сега отиваме на следващия. Сега, как се минава по нов начина? Ау! Да, видяхте. Като го минете е така типично. Но как се минава по про начина? Гледайте и се учете. И то от мен. След като се покатерим, се качвате отгоре на това. Не можем. Се качвате отгоре на това. После минавате отдолу. Не, майче, трябва да скоча на пицарията. Като скоча тук. После скачаме и тук. И сме вече отгоре на пицарията. След като сме отгоре на пицарията, вместо да минавате тъпата част, оп, и идвате към краята. И после минавате играта. Айде! Yes! И ето така са показани читовете, с които можем да минем играта. Ако искате още читове, абонирайте се за канала. Не забравяйте 50 000, на 50 абоначи какво гоним? Ще гоним фейс ревю на 50 абоначи. Благодаря, че бяхте с нас.